Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми госпожо министър, уважаеми дами и господа народни представители. Чухте и от доклада на водещата комисия по правни въпроси, че в правна комисия аз изказах както поздравления и похвали по отношение на огромния труд, който е извършен, многобройните положителни изменения, които са предложени в този законопроект за изменение и допълнение на Закона за съдебната власт. Но наред с това имаме една съществена и много принципна критика по отношение на един концептуален въпрос в този законопроект. Уважаеми колеги, уважаема госпожо министър, когато ние приехме промените в Конституцията, свързани с продължаването на реформата в съдебната власт, основният мотив, който обосноваваше нашите действия, беше да се гарантира разделението, ефективното разделение вътре в съдебната власт между различните съсловия, а именно от една страна съдийското, от друга страна прокурорско-следователското. Невъзможността за неправомерни влияния между тези съсловия едно спрямо друго, т.е. да се гарантира относителната вътрешна независимост между отделните съсловия на съдебната власт, най-вече с цел да се постигне ефективна независимост на съда. Именно тези бяха мотивите и този беше мандата, който даде Народното събрание чрез промени в Конституцията. Но никъде в тези промени, никъде в концепцията за продължаване на стратегията за продължаване на съдебната реформа не се предвиждаше и няма и помен от това да се този мотив да се развие в посока на така нареченото самоуправление вътре в съдебната система. Постигането на независимост на съсловията, постигането на независимост на действията и актовете на магистратите е наистина една добра, една достойна за подкрепа цел. Но никъде ние не сме обсъждали, никъде не е ставало дума, че реформата в съдебната власт трябва да продължи в посока постигане на някаква форма на самоуправление вътре в институциите на съдебната власт чрез драстично увеличаване на правомощията на така наречените общи събрания на магистратите. За сметка на обезличаването ролята, за сметка на тоталното лишаване от правомощия, ефективни правомощия на административните ръководители и де-факто поставането им под абсолютна зависимост от страна на тези, които те по принцип трябва да ръководят. Един ръководител, пък бил той и административен ръководител, за да може ефективно да упражнява своите правомощия, то той трябва да има не само да има възможност да прокарва своите решения, да налага своите решения с цел да води някаква наистина политика, но най-вече да бъде независим от тези, които ръководи. Да не бъде подвластен и поставен в положение на зависимост във всеки един момент. В нито една друга държавна институция, била та част или не от една от трите власти, ръководителят на съответната институция не е поставен под подобна форма на зависимост от тези, които ръководи, може би само единствено с изключение на Народното събрание. И тук все пак трябва да подчертаем, че става въпрос все пак и за политически орган. Но категорично не можем да говорим за подобен паралел, тъй като съда е последното нещо, освен политически орган. Т.е. съда трябва да бъде крайно различен от един политически орган, какъвто е Народното събрание, за да даваме основания да се правят подобни паралели.
Тази идея за самоуправление на магистратите, която е прокарана в този законопроект, е крайно погрешна. Тя, както казах, първо тотално обезличава, лишава от правомощия, лишава от смисъл съществуването на административните ръководители. Тя изземва техните функции и ги предоставя на един, на един орган, който дори не е конституционно дефиниран, като общите събрания. Тя реално лишава от кадрови правомощия и самия Висш съдебен съвет чрез заобикаляне на Конституцията. Чрез даването на възможности на общите събрания да номинират своите бъдещи ръководители, реално се предоставят възможности за неправомерно участие и влияние на съсловните магистратски организации в процеса на вземане на кадрови решения в съдебната власт, както казах, зад гърба на Конституцията, въпреки волята на конституционния законодател. От една страна. На второ място, чрез подобно правомощие, реално, както казах, административните ръководители се поставят в тотална зависимост от онези свои бъдещи подчинени в кавички, които са номинирали съответният бъдещ административен ръководител, които са гласували за него. Това естествено поставя, създава рискове от партизиране, от разделяне на лагери вътре в институциите на съдебната власт, между онези, които са издигнали и номинирали бъдещия си административен ръководител и тези, които не са били съгласни с неговата номинация. От друга страна, създава се естествено предимство за онези кандидатура, която е номинирана от съответният орган на съдебната власт, за сметка на други кандидатури, които биха били предложени от други органи на съдебната власт. Това също няма никаква никакво конституционно основание подобно предложение. И не на последно място, уважаеми колеги, тази идея, тази концепция за магистратско самоуправление реално създава рискове от дуализъм и оттам от анархия вътре в институциите на съдебната власт, тъй като реално отговорността от това кой ще номинира, кой ще определи бъдещият административен ръководител, вече се размива от една страна между общото събрание, от друга страна между съответната съсловна колегия на Висшия съдебен съвет и пленума, разбира се, на Висшия съдебен съвет. Аз мисля, че тази концепция трябва да бъде сериозно преразгледана между първо и второ четене. Както казах, тя няма никакво конституционно основание. Тя отива отвъд мандата, който промените в Конституция дадоха на закона за съдебната власт и отива в грешна посока, рискува да тласне в грешна посока реформата в съдебната власт. Похвално е мотивацията, похвално е желанието да се гарантира пълната независимост на магистратите при постановяването на техните решения, на техните актове, но това не означава и не оправдава въвеждането на така нареченото самоуправление, което, както казах, няма нищо общо с тези мотиви, с които ние гласувахме измененията в Конституцията. Аз пак искам да се обърна към всички колеги, да преосмислим тази теза. Ако този законопроект, аз очаквам, разбира се, той да бъде подкрепен, но тази концепция трябва да бъде сериозно преразгледана, както и, разбира се, правомощията, които се предоставят на инспектората към Висшия съдебен съвет. Дали инспекторатът е в състояние да се справи с всички тези нови правомощия? Дали някой от тях е задължително да му бъдат предоставени или може
да бъдат оставени на друг орган, който има по-добър капацитет административен и по-добри възможности да се справи с тях. Така че, наред с положителните неща, разбира се, както подчертах в началото, които заслужават подкрепа, този законопроект съдържа този основен недостатък, който трябва задължително да бъде коригиран между първо и второ четене. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Казак.